Минчо Христов е водач на листа номер 4 на Зелената партия. Като независим депутат в 40-то Народно събрание той внесе закони за пълното и безусловно премахване на партийните субсидии, за отмяна на доплащането в болниците, както и за строг контрол на цените на лекарствата. Мисля, че основен приоритет трябва да са социалните проблеми, унизително ниските пенсии и заплати, недостъпното вече здравеопазване, липсата на лекарства. Това са проблемите, господин премиер. Политическите партии не приеха законите му за пълна проверка на имуществото на политиците и двойно увеличаване на коефициента за прослужено време на пенсионерите. Считам, че не само българските учители, но и българските пенсионери, всички социални групи и в частния, и в държавния сектор могат да получат едно сериозно увеличение. Минчо Христов продължава да твърди, че основните проблеми на България са недостъпното здравеопазване, ниските пенсии и заплати, безработица и кражбите на политиците и монополистите. Прекратете участието на България в Ирак и в Афганистан. Изискайте незабавно иракския дълг. Приемете мораториум върху сделките по превъоръжаване, които обслужват изключително мисиите в чужбина. И спасете АЕЦ Козлодуй. Обложете с ДДС хазарта. Увеличете данък печалба на големите фирми. Направете го както е в Германия, 38%, а не 10%, както е сега в момента. Ударете през пръстите алчните застрахователи. Ето ви приходите, господин Орешарски. С тези приходи вие може да намерите пари за пенсиите, и за българските учители, и за заплатите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.